Най-късно в понеделник се очаква да излязат резултатите от проверките на Здравното министерство в Пирогов във връзка с инцидентите, свързани с лечебното заведение, съобщи здравният министър професор Николай Петров във Враца. При единия случай мъж почина след като не му беше оказана навременна помощ, а при другия лекари отказаха да излязат на 40 метра от болницата, за да помогнат на мъж, пострадал при катастрофа. Текат проверките, резултатите ги очаквам в най-добрия случай в петък по обяд. В крайен случай понеделник. Става дума за две проверки. Едната, която беше за пациента, който на булеварда беше претърпял инцидент и не се беше оказал екип да му помогне. И втората, която касае случая на госпожа Добрева, мисля, че се казваше. Аз разговарях дори по телефона вчера с директора на Пирогов. Той ми каза какви мерки възнамерява да предприеме. Аз го подкрепих. Така трябва да се действа. Здравният министър допълни, че подкрепят действията на ръководството на Пирогов и заяви, че предстоят промени в регламентите за здравно обслужване. Професор Петров смята още, че трябва да се спазва досегашната практика спешният пациент да се приема в най-близката болница. Отново ще актуализираме тази заповед на друг мой предшественик министър, че спешният пациент се води в най-близкото лечебно заведение. Но няма да спрем до тук, а ще продължим малко по-нататък. В лечебното заведение пациентът остава и ако той не е профилен, ще трябва лечебното заведение да има грижата да го предислоцира към друго лечебно заведение, където профилът би бил по-добър. Здравният министър ще разпореди също да бъдат предприети мерки за улесняване на близките на пациенти, починали в болницата.